Здравейте, Пловдив! Намирате се в Пловдив в центъра. Предполагам, вече сте видяли кой ще ни бъде първия гост. Намирате се в подкаста, който ще ви запознае с най-различни интересни личности от град Пловдив. Тук ще обсъждаме най-различни проблеми, свързани с града, както и интересни истории. За мен удоволствие да ви представя първия ни гост Слави. Слави, как си? Здравейте, добре съм, първи гост. Пожелавам ви много успехи с подкаста и благодаря за Благодарим. честа. И ние благодарим, че дойде. Как ти струва студиото? Добре, добре. Много хубаво име сте измислили. Пловдив в центъра, така си го знаем. В центъра съм. В центъра съм и това е. Да. Може си най-долу или горе до почтата, обаче в Обаче центъра. си в центъра. Да. Абсолютно. Добре, да започваме направо. Разкажи ми малко повече, какви са ти първите спомени от Пловдив, как интересни истории от детството и така нататък. Аз съм си роден в Пловдив, цял живот съм си го изкарал в този град, освен нали, прекъсванията ми през студентските години. Но първите ми спомени идват от Кичука, любим квартал на пловдивчани. Абсолютно. Баба ми и дядо ми така ранните години си спомням, че ме гледаха, защото нашите работиха. И беше кварталчето там до линиите, където се пресича за Младежкия хълм. Сега има където правят панаирчето сега, от другата Да. страна на линиите. И първите спомени са ми точно те разходки с кичука, пресичането на линиите, къде трябва много да внимаваме. Постоянно баба ми ме учи, оглеждаш се, слушваш се, много внимаваш и чак тогава пресичаш. Ходенето до училище си спомням много ясно и най-ясните, най-така спомените, където са ми носили щастие, беха от зоологическата градина. Пустата зоологическа градина, където си я нямаме Когато сега. вече я няма, да. Да. И сте спомните от тази зоологическа градина. Ами, да ти кажа, толкова често ходихме, че почти си я визуализирам пред мене. Имаше един щъркел, който с едно дръвче отпред, което беше цялото затрупано на 1-2 март, покрай мартеничките. Вау. Заради щъркела, защото той беше в клетка и те отиха, щъркел, так, Това е много впечатляващо за мартеничката. да. Това си го спомням. Имаше и други животинки. Беше така, в хода си спомням един невзрачен, общо взето, те едни скъсани мрежи. Такива неща си спомням, някакви остатъчни. И гребната база, разбира се, защото някак си имам това усещане, че съм бил почти всяка седмица там. Малък. То мисля, че и сега гребната база си остава някакво емблематично място за всички пловдивчани. Всеки, Не са малко първите целувки там, така да, че на моста, на моста. всеки от други градове, които идват и ме питат къде да ходим в Пловдив, какво да видим. Първо нещо Младежкия хълм, гребната база, центъра да се разходят, Стария град, горе античния театър. Да, Така че гребната база винаги фигурира в топ 10 абсолютно. лист. Разказа за детството, обаче ти имаш един период в живота, който мисля, че не е особено къс, с който ти не си бил в Пловдив. Реално това е след като завършваш. Да, Къде реално. беше тогава? Завърших английската гимназия 2005-та. Мале ще стана 20 години. 2005, аз тогава съм бил на две. Така. 2005-та завърших и заминах за Холандия. Там изкарах 4 години. Всъщност той беше Холандия за 1 година, после половин година в Тайланд, после пак Холандия за 3 години, после пак половин година в Австралия. Така че общо 5 години ме нямаше в града. И си идвах много рядко, изключително рядко, един път в годината, 2 пъти максимум за лятната ваканция и за зимната ваканция. И беше така носталгично да се върна в Пловдив, особено лятото, когато всичко е зелено, Зелено. хубаво, да, Супер топло хубаво тук. време, топло, да, защото Холандия времето не е хубаво. Със сигурност. Никак даже. Със сигурност. Какво учи в Холандия ти? Хотелиерство и туризъм завърших. Нещо, което е абсолютно различно с заниманията ми днес. Но да, 2011 мисля, че завърших. Оттам и директно се прибрах тук. То колкото е различно, толкова и до някъде има общо, тъй като Има, да, има си сходни особено черти. в България ти доста забележително си така ги изкара наяве, които М, не бяха чак толкова познати за хората, може би, или по-скоро тяхната история не беше толкова масово разпознаваема за хората, но ще стигнем и до там. добре. Тайланд тогава мисля, че не е била чак толкова позната дестинация в България. Със сигурност за останалите хора от света е била доста разпознаваема, но Мгм, не е както в момента в България всеки втори реално да е бил там. да.
Голямо предизвикателство си беше Тайланд, между другото, защото наистина не беше разпознаваем, беше все още диво, дори и Пукет, което сега е топ туристическата Да. дестинация с големите хотели, тогава беше много малко познато. Беше излезнал точно този филм Плажът с Леонардо Ди Каприо, Да, да. който реално даде тласък на Тайланд, между другото. Така че Холивуд е виновен за цялата тази туристическа маса, която се изсипва там. И си спомням, че когато ни предлагаха позиции, защото в университета ти трябва да караш 6 месеца стаж някъде, и ни казаха, ето ви списъка от държави и съответно с градове и места, където може да си изкарате списък. Да. И аз сканирах набързо така и гледам най-далечната коя беше. Тайланд. Бам, Тайланд. Викам, я да ми сега какво има там. Пукет, бам, Пукет, добре, той е един списък дръвче. И следващото обаче, бам, разочарование в housekeeping, т.е. почистването. Да. Викам, сега почистването, какво ще ме кара да чиста стаи туалетни? Не, че ми дреме, защото съм го правил в университета. Ние така почваме в този университет. Имаме практически упражнения, ходим, чистим всичко. Обаче отивам там, в Тайланд да си европеец в онея години беше все едно срещат някакви висшестоящи, да, лидери на държави, човек. Отивам там, всичките се кланят в този хотел, да, направят така, като си бял и висок ще са ни дребнички, нали? И аз супер стресна такъв, защото така се държат с мен тези хора. Всички други, целият менеджмент беше европейски и се събрахме, нали, да му посрещнат. Да. И те ми разказаха, нали, че културата има така. Какво става Примерно, въпрос? когато двама тайландци, двама европейци си говорят, примерно в един тесен коридор, това ми беше много интересно, идваха тайландци и се нареждаха от двете страни и чакаха. Викам, те какво чакат, бе? Чакат да си свършим разговора. И тогава ще минат. Супер Не уважение. сме да не прекъсват, супер уважение, наистина страхотно уважение. И викам, хубаво сега аз какво ще правя тук? Ще чиста стая или честно? Не, вика, теб ще назначим за quality control. Тоест, Проверяваш. проверяваш как чистят, нали, дали отговаря на стандартите на Да. веригата. И ти дават един списък в началото от неща, които трябва да има в стаята, различни такива неща, които трябва да обърнеш внимание. И най-вече над където са ключовете, над картините, така да минеш да няма прах. Такива, Няма проблем. такива тънкости. И общо взето всичките стаи, които се настаняваха нови туристи, трябваше да ги минат. Някои дни нямах никаква работа, примерно 10 стаи идват. Обаче някои дни се сменят 100 стаи. И трябва да И фърчиш тогава всичко да вече видиш. летиш. Ако намериш грешка, звъниш. Върни се тук, оправете тази стая. Защо чакаме туристите в 6 часа има полета? Много, 5-звезден хотел, много сериозно. Ти си бил кофти европееца за тайландците, т.е. ти си Общо той, взето ме който ги мразиха, връща. да. Обаче пък имаш повишение, да вече не Е, си чистач, вече не си ходиш. бях, да, аз много се притеснях. Като пристигнах, дори в самолет си мислих, хубаво да ся в Тайланд, да не викам си поне хубав хотел да е някакъв. Да не съм в някакъв гаден Той се хотел да оказа чиста силно с добър хотел. стаи. Да, много хубав, наистина. Една от топ тяхни местни вериги беше някаква. Не е чудо странно, обаче една от най-добрите. Добре, а тогава имаш ли я тая страст да обикаляш, да търсиш интересните места, защото Тайланд има адски интересни места. Имаш ли така свободно време да опознаваш Тайланд, да го обикаляш, да Да. научаваш истории и така нататък? На втория ден си взех мотор по наем. Те От тук са много масови. от едни колеги, те където живеехме в общежитието, те си занимаваха такива странични работи. Един даваше мотори и смешно беше, че цялата ми заплата като стажант отиваше за найема на мотора. 2500 бата ли беше, ще те излъжа вече тогава, което е, Не е много пари по принцип. мисля, че ще те излъжа какъв е курс, 50 бата да е, 50 евро да е, Да. примерно, нещо от сорта. На месец и с тази моторетка викам, сега ще обиколя целия остров. Ама наистина нямаше кътче, където не бях ходил. И там хубавото е, че имахме ден и нещо почивни на седмица и ти се трупат, понеже профсъюзите са много силни и ти попадаш под профсъюза защита като работник. На седмица 0,5 почивни дни ти се събират отгоре на уикенда, примерно. Ще излъжа за математиката, не си спомня, обаче на всеки 3 Един седмици, месец, 2 дни. да, нещо такова, на всеки 3 седмици аз можех да си взимам 4 последователни почивни дни, което е Супер. топ. Идеално, да. И си взех една голяма карта на Пукет с всичките, нали знаеш как ги правят нарисувани С точците, забележителности. да. И почнах подред около мене. Първо те ги обиколих, после навътре в острова, после целия го обиколих.
Всичко общо взето. Намирал съм си диви места, където съм си гледал там залези. Много, много местенца има, където сега вече сигурно ги няма, да, но преди години беше много диво. То по-скоро тогава е било много по-чаровно от сега. Тъй като Много, да, да. в момента знаем масово Тайланд, нали, с какво М. се свързва. И сигурно няма тая романтика, която я е имало тогава Не съм със самия ходил Тайланд. скоро. Последното ми ходене на Тайланд беше 2012 или 2013, което си е пак едно 10 години, Ами 10-12 даже години. 12. Да, така че със сигурност има промени. Но хващал съм си полети за по един ден до Банкок, до други места, като изкоча нещо, примерно по-ефтино, защото си ги следях. Пълно си моторетката, самолетчето и отивам, примерно, в Банкок 2 дена. Коя ти е така най-запомнящата се история от там? Те са много. Най-запомнящото се, обаче ми изкача в ума са едни острови, казват се Симилан. Мгм. Те са на 2 часа с мощна лодка, в смисъл бая далеч. Доста. И тогава беше за първи път виждам този рай с синята вода, с белите плажове, пудрени, бял плаж, палмите отзад, камъните големите, където са хвърляни. Просто като си представяш приказен остров, аз Е го там. видях и това ми се е запечатало. Отивахме на еднодневна, защото те там много си пазят природата. Там са луди на тема и няма никакво строителство на тези острови. Единствено имаше една дървена конструкция, където ядахме една супа от един дървен такова беше. Там и кухнята е малко специфична. Да, малко по-странна е. И си спомням, че точно на тези острови си намерих, защото ни дадаха шноркели да се гмуркаме. Харесах една мида, бе. Най-обикновена мида. И си я взимам такъв и се качвам на лодката и си оставям мидата. И той тайландец се да, взе мидата и я фърли. Ти пише по български обаче. Една мидичка поне да си взема, нали, за Няма спомен на такива, тези няма острови. такива филми. Нищо не е, фърлиха си, много си ги пази. Викам, а тя умряла. Викам да беше жива, нали, аз нямаше да я взема, да я, ама Не край. фанаха си и я фърлих. Добре, след Тайланд. След това се върнах тук още 3 години в Холандия изкарах. Вече то така беше направена програмата на университета, че минаваш стажа и почваш по менеджмент нещата, почваш финанси, маркетинг, продажби, всички елементи минаваш, по 2 месеца имаш на, как ги водеха, някакво специфично име беше, като курсови работи. Да, Не беше тук семестъра 6 месеца, ми беше на 2 месеца семестъра. да. И като запукаш финанси, нон-стоп финанси, на втория месец яко изпити. Маркетинг, яко изпити. Така си минаха 3 години. И вече като си минал всички тези сектори, последната част е финалния стаж, който вече отиваш на менеджмент позиция. Да. И тогава замина за Австралия. Там вече пък в Още другия край на по-далеч. света. Аз, нали, пак по списъка, Австралия. Айде. И Пак, там. пак супер екзотично, пак супер различно. Да. И отидах на уж да съм менеджер, стажант менеджер. Паркирах коли 1 месец. Е страшен менеджер си. Да, уникален. Паркинг менеджер. Паркинг менеджер, паркиращ коли. И викам, добре, бе, мен ме изпратиха тук, нали, да помагам на фронт офис менеджера, да се уча, да добивам опит за разпределение на стаи, всичките важни неща. Да, бе, ама имаме много хора, където липсват за паркирането на коли, айде да помогнеш там. И 1 месец всяко паркиране на коли, след което си ме качиха горе във фронт офиса за позицията, която бях, ама Минал си за калката и след това. минах малко да опозная екипа и структурата, ама беше полезно да е все пак. Всичко е опит. И после се връщаш, типичният студент, завършил образование в чужбина, връщаш се в България. Да, с големи надежди и мечти, че ще помогна тук с моя опит за туризма, че по някакъв начин ще допринеса за развитието. Нищо не става. Пълен булшит. Рошава история, всичко. И лека по лека се отдалечих от това нещо. Пробвах различни курорти, включително и зимен. Не става и не става. Имаше ли ги тези ситуации? Отиваш с дипломата, здравейте, така и така, аз съм Не, завършил. директно Е, си си то. почнах работа, защото семейството ми се занимава с този бизнес. Супер. И нали, цялата идея беше аз да поема семейния бизнес, да се развиваме и така нататък. Пътищата обаче посочиха друго. И какво посочиха пътищата? Посочиха пътищата много странно. Не знам, казват това клише неведоми са пътищата. Наистина са такива. И в един хубав ден си свършихме сезона в Слънчев бряг. Прибрах се в Пловдив, легнах на дивана и виках, чакай, какви неща стават из интернет, нали знаеш, тогава Да, смартфоните, първите смартфони първите. бяха, какво беше, iPhone 3-4, нещо от Леле, този сорт. ти си бил от готините направо. 4, да. И гледам една игра номер 1, набираща популярност, викам, че се е свова.
Свалих си я, почнах да я цъкам. Интересна Clash of Clans е въпросната игра. Да. Развих си се, може би тя излезе август месец, аз се свалих октомври. Тоест много от първите Първите, играчи. да. В България особено е един от най-първите. И лека по лека в клана това станах добър, развих се, 5 години играе. Нон-стоп. Не нон-стоп, да, но тя е такава игра социална, смисъл, когато ти е Да, хебач. да, аз си помня да си играх. Играва се. Ами, да, Но я знаеш. да, Да, знам. да. Та, с нея почнах да ставам добър, клана беше добър, базички, поразбирах ги нещата М. общо взето. И си викам един ден, бе, това ще е много хубаво да се направи на видео. И в този ден почна си. И оттам Слави Клашера. И оттам клашера заради играта да клашърс, нали? Ти започна, мисля, че доста ударно го разви самия канал, поне по мой спомен. 2016, не беше ударно, бавничко се го развивахме. Може би Бавничко. ние бяхме с едно момче тогава, Юмит се казваше. Той, аз имах и страница във Фейсбук. И неговия канал почна да имаше някакви страйкове от Supercell, защото правеше М. някакви private сървъри, се казах тогава. И вика, искаше, в смисъл, искаше да ми публикуваш моите видеа в твоята Facebook страница, Да. да напращам някакъв трафик. И аз викам, аз ще правя канал нов. Ако искаш, качвай и ти. И почваме двамата да си качваме. И лека по лека. Е, изведнъж тая игра почна да добива популярност. А пък нещо като добие популярност се търси и в YouTube. То това са много ранни години на YouTube. 2016 беше... Да, те тогава, едва да, тръгваше. особено пък стримъри на игри в България То си имаше някакви имаше, стримери, да, има други обаче, игри. да, и не беше така масово, Да, както е сега. мобилни игри не се играх. И това беше, може би, първата, дано да не бъркам, първата мобилна игра, която се разви. И пак така си тръгнаха лека по лека нещата, бавно 2017, мисля, че беше една година си качвахме и 2017 аз почнах с топ класациите. И оттам вече всичко се промени, начина почна да ми стане интересно, техники, камери, обработка. Само, че преди топ класаците и преди клаш в клас, нали така се казваше играта, М, ако не се бъркам, ти си имал някакъв друг бизнес тук в Пловдив, който пък е Да, тотално различен. да, пробвахме. Аз съм пробвал много неща. И онлайн бизнеси съм имал, и какво ли не съм правил, но успоредно с канала беше един кофешоп тук на Ботев стадиона на Източен. С Да, един приятел взехме едно помещение под наем и решихме да направим от тези западните европейски кофешопове. Влизаш, взимаш си кафе, излизаш. ти доста си ги изпреварил тогава събитията. Да, и тогава визията ни беше по-напреднала явно. Работихме го година и нещо. И окей, се справяхме. Не беше зле, не бяхме и супер доволни от това, от резултатите. Само издържаше се, да кажем. Издържаше се, оправяхме се, препечавахме някой лев и аз успоредно с кофешопа, даже в кофешоп съм си обработвал много видеа. Да, Като като има свободно. има паузи, примерно. Те, знаеш, кафетата са То сутрин. са на интервали, да. Да, до обяд. Обяд имаш една пауза и после кафеджиите идват към Следобед. 1-2 часа след обедните кафета. Точно така. Фрешчета и такива неща. Да, абсолютно. И успоредно ги движи. Това е много интересно. Добре, да минем към класациите тогава. Коя беше първата класация, която направи, помниш ли? Да. Най-страшни места на земята се каже. За съжаление, зрителите не могат да я видят, защото YouTube е свали, тъй като години по-късно, мисля, че 6 години по-късно излезна едно правило за самоубийствата, че Мгм. нали, са sensitive topic, а пък Да. в тая класация имаше една гора на самоубийствата. Тая Аокигахара, която е в Япония. И алгоритъмът се е засекал гора, самоубийство, Край. Довиждане. чао на видеото. Не, нямаше страйк, няма наказание, просто те поне, слава богу, са разбрани хора и правило, което го е нямало, изведнъж да го въведат да те урежат, няма го това нещо, но махнаха видеото, извиниха се, казах, че не отговаря на темата. И тук да се надяваме, че ние няма да имаме такива проблеми с вас. Добре. А колко време тогава в началото, предполагам, ти е отнело доста време да се подготвиш за тия класации в сравнение с сега? Не, в началото даже беше по-бързо. В началото не... аз съм самоук, абсолютно самоук за всичко. Сам си пишех сценариите, се учих какво да казвам, къде, как на камера, как на voice-over и така нататък. И обаче тогава нямаше толкова много класации, нямаше толкова много информация в интернет и аз бях един от първите в България. И много бързо си намирах теми. И съответно много бързо информация към тези теми.
Без Пишех чат си GPT. сценария, няма чат GPT, само Google. И пише си сценария, даже когато ги обработвах, бяха само снимки. 5 снимки на подточка и говоря на микрофона на лаптоп, не на отделен микрофон. Ужас. На микрофона на лаптопа чета сценария, то даже ако пуснеш една от ранните класации, си личи как чета. И примерно, много трудно ми беше да режа звука тогава. И примерно изчитам една точка, цялата се старая да няма никакъв лапсус, да мога да си я кажа наведнъж точката и тогава да отрежа. Да няма рязане на всяко изречение или дума, наместване. Такива неща. Много трудно беше в началото, но пък по-бързо се оправях. А сега вече сме цял екип от хора и отнема повече време за едно видео, отколкото тогава аз като бях сам. Да, ти реално точно така, започваш сам, самолук, лека по лека започваш да си купуваш техниката, Да, почваш да. да инвестираш в това нещо, реинвестираш и YouTube, какво ти дава, предполагам. Мгм. И в момента колко човека екип имаш? В момента на постоянно сме 3, 4, 5 човека и още фриленсъри и още 5. Извинявам се. Нищо. 5 човека. В офиса сме. Те си има и хоум офиси, всеки път е много различно. При Различен. нас е много динамична историята, но 5 човека сме екип в момента, които Колко, затваряме кръга. колко време ти отне да го развиеш от сам самолук до цял екип? Предполагам, че в началото си фанал, примерно, оператор, да кажем, който няма много опит. Трябвало е ти да му предадеш някакви неща. Мгм. Предполагам горе-долу такъв е бил пътя. Много ми е интересно това да ми го разкажеш. По-скоро мисля, че сега да ти отговоря на първи въпрос. От 2016 създадах канала, 2020 и между 2020 и 2021 беше първият човек, който дойде като част от екипа. Той е монтажист. Мгм. Митко, той още е с нас. И реално тогава започнах да издъхвам с монтажите. Почнах да отделям повече време на сценариите, на подбора на информацията, на всичко, На обаче това самото време съдържание. ми куцаше в монтажите. И така стигна до заключението, че ако намеря монтажист, ще се освобода от монтажите и ще мога да отделя още повече време на сценариите. Да, И да, първо пробвахме с Premiere Pro, на който беше обработвал. Отказахме се, доста сложна история. минахме на Mac. Един месец работихме заедно, той почна да свиква и почна сам да си се развива. Това е най-добрият И сценарий, да, който... той сам си чете, намира си някакви плъгинчета постоянно, някакви неща купуваме, правим, за да усъвършенстваме качеството, да става все по-готино и Разбира се. по-готино. Той отделя и време да търси информацията, в смисъл кадрите зад информацията и много често той е последната цетка на достоверност. Реално, когато излезе нещо в сценария, да кажем дадено изречение, и той не може да намери кадър за това изречение и му светва кружката и ми пише, слай, бе, това изречение, където кажеш, тук нещо не мога да намеря кадри. И се почва търсене дали нещо не Дали е съм го достоверно. пропуснал аз. И съответно, ако не намериме достоверен източник, който да го потвърди, изчезва от видеото. Да, реално, между другото, поздравления. Митко се казвам, чето, нали? Да. Митко, поздравления. Ага. Тъй като реално много е трудно да свалиш, да намериш снимки на всички, примерно 50 факта, защото някои са ти много Мгм. нишови факти. И са факти, които а, ги има в много малко книги, Да. доста така задълбочени, чисто исторически и доста ровен, вярвам, нали? Добре, от Митко и вече в последствие започваш самия екип да си го развиваш. Да, лека по лека. После един ден реших, че много обичам ревюта да правя. Техниката ми е страст. И по едно време се усетих, че от няколко месеца не е имало ревю в канала. И си казах, хубаво да е, имам, нали, толкова ресурс и такава страст към техниката, защо да не измисля нещо да направим и тек канал. М. Познахме се с Тариус, който е абсолютно гуру на компютрите. Той е професор. Той знае абсолютно всеки един компонент, какво всичко. Няма да влизам даже в Всяка подробности. Аз не гаечка, мога да ги всичко. кажа. Всичко знае и постоянно следи новите тенденции, технологии, какво излиза, Nvidia, процесори, всичко знае. Та, с него направихме The Clasher Stack. Това беше така един по-амбициозен проект. Почнахме го едно ревю аз, едно ревю той, горе-долу по едно ревю на седмица. Обаче почна да издъхвам пак. Колкото повече влагам старания в главния канал за сценарии, за обработка да става по-готино, толкова повече мистериите на България, пътуванията и така нататък, толкова по-трудно става да отделяш внимание на другия проект.
И една сутрин станах, на мен ми трябва помощ за този канал. И пуснах пак един пост в Facebook, търсим човек, който има страст към техниката и да му отмени. И реално с Илян се казва на тек канала, с него си работим вече, мисля, че трета година. Супер. Той взима си техника, той има страст към нея, взима си, тества си я, пише си сценариите, обсъждаме го, записваме го заедно сценария, той си го обработва, качваме го. Общо взето, където виждам, че издъхвам, това е моят съвет към всички хора, които се занимават с собствен бизнес. Когато видиш, че някъде издъхваш, потърси помощ, не се опитвай и сам да направиш всичко. Аз бях от този тип, аз ще си направя всичко само, защото ще го направя най-добре. Да, така е. Обаче в един момент ти не можеш да направиш всичко. Трябва да се довериш на човек, който да ти помогне поне в даден елемент да ти отнеме малко от труда, Абсолютно. от времето. Абсолютно. Ние, тъй като аз се занимавам с дигитален маркетинг заедно с Цецо, който е зад камерата, между другото. И в началото отделяхме адски много време. Ние си правихме постовете на клиентите, ние си пускахме кампаниите, дизайн, контент да измислим. Всичките тия неща ги правихме двамата, аз и той. Оттам пък не ни оставаше време за сейлс, не ни оставаше време. Почнаха Почва да нещата да куцат куцат. някакви други неща, да. И лека по лека и ние така започнахме да запълваме екип с хора за сейлс, с хора, които да правят дизайни, дизайнери, нали, и М. така нататък. И честно казвам, да, моя съвет е същия. Работата ни много повече ни се улесни. Със сигурност даже вдигнахме качеството, не мога да кажа, че сме го свалили, тъй като в момента нашата основна работа е всъщност напоследък е свързана с подкаста да направим студиото, тъй като тук беше доста Искаше работа ремонт. имаше. Да, ами аз после ще ти покажа снимки как беше преди Добре. това. А, в момента работата ни беше съсредоточена тук и да наблюдаваме горе-долу процесите, нали, какво се случва с всеки един клиент, резултати на кампании и така нататък. Обаче да се върна на теб. Добре. Каза мистериите на България, всъщност ти беше на много интересни места с много интересни мистерии. Мгм. Някои от които вървят мемета и до днес, но на мен лично не ми е до мемета. А, Има много. Колкото повече мемета, толкова по-хубаво. Както казваше един пиар експерт, важно е да ти казват името и да го пишат правилно. да, Другото, абсолютно. Добре, кое ти беше така най-стряскащо като от тия всичките места, тъй като... ти говориш, защото те са две серии. Едната е Мистериите на България, където си е по-релакс, отиваме, показвам някои места с Аз 15-20 ти минути говоря за епизод или събитията, където паранормално тази. ходих. Най-страховитото, което изпитах нещо тогава, защото аз съм абсолютен скептик и затова се получават толкова добре тези епизоди, защото аз съм около да видя ръка да пипне, нещо ще Да, стане, нали? И отиваме на Караджов камък, тук знаеш го, не Родопите знам, да. наблизо е. Аз съм... Да, и сядаме, снимаме, качихме се горе на платото. По едно време главата почва да ми бунти, ама такова едно напрежение. Едни вълни, викам, какво стана? Тък му приключвахме, слава богу, викаме да слеземе. Лицето ми пламна по пътя надолу. Ма говоря ти все едно нещо съм се залял с киселина, така ми Ужас. гореше лицето. Викаме, пламене, червен ли съм? Не бе, Нищо ти не няма. бе. Гора бе, човек. Гори, главата ми цялата гори. Не бе, нищо ти няма. Отивам долу, легнах такъв на земята. Няма успокояване на това нещо. Пуп, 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 лицето, какво става? Викам, ти добре ли си? И мен ме боли главата. Добре, викам, какво стана тук? Викам, дай да ходим в колата. Тя беше по-така надолу. Само да сменим нещо обстановката. И в момента, който стигнахме до колата, всичко свърши. Ма ти говоря от типа лошо треска се едно. Става ти Температура много имаш. гадно. Не знам дали е температура. Той вика, че нищо ми няма. Пипама такъв по чулото. Да, Викам, не, обаче ти бе. вътрешно го Аз лично усещаш. се усещам, че гора. И наистина се усеща гадно място. И слезнахме до колата, седнахме да си починем малко там. И все едно с нощ трябва. Много странно. Вау. Аз често казвам, като съм бил на Караджов камък, това нещо не съм го усетил. Ти през Съм... нощта ли си ходил? Не през деня. Иди през нощта в 12 часа. Не искам. Не искам да ходя през нощта. Сега юни месец на слънцестоянието, когато ходихме ние. Тогава ще е интересно. Ами, ако ходите, пак ще дойда с вас. Добре. Ама сам няма да отида със сигурност. Добре. На доста места ходите в България, кое е така... С кой проект от всичките, и той и като локация, и като начин на заснемане, като обработка, като контент, М. като всичко, с кой се гордееш най-много? От скорошните много ми хареса на Орлово око цялото изживяване и вайба, който епизода даде.
Защото си имахме и с джипката премеждия, 2 дена стояхме там, други много хубави места покрай него видяхме. Но във всеки един епизод, който обработвам, влагаме наистина много сърце. То си личи. И се получават хубави, някои не толкова, защото примерно не хващаме хубаво време, не хващаме слънце, вали, такива, но се стараем главно всичко да е наред. Прогнози за времето следят само да се отвори прозорец, защото ние снимаме май-юни, Мгм. да може да е най-зелено, най-хубаво. Най-зелено, И гледаме, аз затова и не поемам никакви ангажименти през тези месеци, защото буквално сме на прогнозата за времето. Видим ли, че няма да вали, палим джипката и изчезваме. и оттам жената и детето. Те знаят. Май-юни, че през седмицата, ние пътуваме само през седмицата, уикенди избягаме, защото има много хора. И примерно понеделник дойде ли, хубаво време, сутринта 5-6 часа тръгваме. Това е много хубаво, че семейството ти като цяло те подкрепя в тези всичките Мгм. неща и оттам пък ти чисто ментално си много свободен. Да, да, Тъй да. като Така си е. много мъже, които се занимават с бизнес и с големи неща като цяло, няма това спокойствие. Та ти си щастливец. Най-вероятно и сам си го осигурил, нали? Но поздравление за жената. Да, тя винаги ме е подкрепила и знае каква страст за мен е това. И никога не ми е правила проблем, че заминавам и че ме няма 3-4 дни, и че остава тя сама с децата. Винаги е казвала, да, отивай, върши си работата и то наистина ти го каза много хубаво, че това е едно ментално спокойствие. Да, абсолютно. Ти, Защото знаеш, че ти е крива жената и ти се сърди и като се върнеш ти тъжни животеца, не можеш и да заснемеш хубаво, да ти и е на фона на приятно. всички други премеждия, които имаш, докато го правиш Да, това да, да, цялото да, нещо, точно, абсурд. да. Така че наистина поздравления. Добре, имаш ли любима българска така мистерия, която си усетил, разкрил, или пък случвало ли ти се някой от коментарите да те запали по някой? Много вдъхновение в коментарите много откривам, между другото. Постоянно и за някакви теми за класациите, и за места, които да посетим. Интересна мистерия мога да ви разкажа за Царичина, която нашумя сега и покрай филма на Мария Бакалова. Давай, слушам те. Пак наново. Знаеш, легендите от едно време, където идват военните, затварят Дупката там, един да. периметър, почват да копаят. Според екстрасенс има нещо долу, някакво същество, баба Ванга и тя е намесена. Всеки е запознат с тази легенда Да. и ние отидахме да я снимаме. Едно хубаво село, то е до София, много близо до София. Хубав беше слънчев ден. Заснехме си го, разгледахме го епизода, нищо не усетихме. Разгледахме си място, нищо не усетихме и го публикувам. Имаше си постоянно, нали, коментари, да, там наистина има нещо, аз съм усещал, ние нищо не усетихме. Обаче, пристига един имейл, много грамотно написан, това ми направи впечатление, дълъг, голям имейл, и разказва с някакви супер детайли цялата история там. И той си казва, че е бил полковник, нали, Мгм. като са били разкопките. И назначиха на вика, наистина е така, дойде заповед, заминавате за там и го ограждайте. После дойдоха багери, техника, копаеха и общо взето там селените, където си кръчмите, знаеш, те отиват войници и Ето, си тя е била говорят. най-печеливша от цялата работа, тая кръчма. Кръчмата, как бе, да. И този човек разказа, че а, наистина са стигнали до някакви странни слоеве, обаче колкото и да копаят се нищо. И екстрасенските им казват, дайте още малко, още малко, още малко, обаче парите свършват. Да. И той казва, бе, стигнахме до някаква позиция, просто се отказахме. Нали? Направихме една голяма дупка, едни тунели надолу, едни спирали и така вървяха и нищо. След 2-3 дена получавам друг имейл, друг, пак такъв много грамотно написан, пак, Пак военен. да, военен, ма не си спомням дали спомена. Че те малко не казват и имена, бяха си За изтрили инициали, сигурност. работи. И вика, бе, да ти кажа честно, това е най-голямата измама в българската история. Вика, Много 20. изпратиха ни там да копаем, вика, един двор и цялата история била, за да може екстрасенската и мъжа, и който ще да се изгоди. Това става по време на прехода. Да, те са Началото на 90-те прехода. години там. 90-те началото, да. И вика, за да не останат без работа, двамата тая екстрасенската и мъже, вика, се съчиняват тази история, впрягат генерали, работи, всичко да им Военни. повярват, военни, взимат пари от държавата
и се издържат сумати месеци. Те там колко месеца копаеха? Супер много време. Доста месеци. Та общо взето има си от една и съща страна на оградата, как се казва, две различни гледни точки. Един Мгм. казва, че копали се нещо странно, а има разлика, другия казва, че е пълна такова. Там историята всъщност тя вече е доста дъвкана, Да, тя но е вие го вече... направихте там интересно доста. И това мисля, че никъде не си го казвал с имейлите, че си ги получил. Не съм го споделял това, но за мен историята си е приключила. То няма какво Със повече да се... сигурност. Е, Няма кой да сега... я отваря тази дупка повече. Да, той не знам дали ще се намери нещо. Абсолютно. А някоя така по-интересна история, защото каза, че много интересни неща имаш като вдъхновение от коментарите. От пътуванията ли нещо? От коментари под видеята, нали, каза, че си виждал такива, които са били доста интересни като вдъхновение от потребители, хора, които те гледат. Много хора ми разказват, че имат духове в къщата. Това е редовно. Да сме ходили да ги изследваме с пламен. Това си е почти всеки ден, дете се казва, като такова. Пращат ми видеа, заснели са нещо в страна, това какво е. Такива са нон-стоп. Това ти е за още един канал трябва да Да, правиш. да, той е като такъв изследовател, Гостбъстър. Постоянно го има това. Добре, как ти се промени? Тук малко е банален този въпрос, но е адски верен. Със сигурност се е променил живота след като вече си станал разпознаваем. Все пак ти си най-добре развития ютубър в България. Благодаря. Ами той е Е, числата това говорят. Промяна, аз вътрешна не усещам, единствено е да, по улиците, че ме спират нон-стоп хора, обаче съм го приел и го харесвам това нещо, защото то е част от пътя, който съм избрал. И много хора се казват, добре, не те ли натваря това нещо, не те ли дразни постоянно да те спират. Пък при мен е точно обратното, при мен си ме зарежда тези хора. Особено като дойдеш, Слави, здрасти, много ти гледам видеята, страшен фен, не може да снимаме. Даже си ме зарежда, мен това ми харесва. Когато не искам и искам да отделя внимание на дъщерите, да се разходим на спокойствие, слагаме една шапка и очила, край. И спира да те разпознават. Еми да, аз като се захлупа и такова, и си се разхождаме по-на спокойствие. Разпознават ме естествено, но много по-рядко. Добре. Всъщност ти имаш много голяма отговорност като създател на съдържание, защото повечето, айде не повечето, но доста и тинейджери, и по-малки деца те гледат, следят те. Аз лично съм бил отстрани на твои фен срещи и съм виждал, че има доста подрастващи. И Мгм. това те прави много отговорен, обаче пък ти си я носиш тази Абсолютно. отговорност много достойно. Опитваме се, да, и в последните години това е главната инвестиция и цел за развитие на канала. Максимално достоверно, максимално научно оправдано, затова и сценариите отнемат вече толкова много време. Защото всичко се проверява, както ти казах, има няколко цетки. Един път е сценарист, после съм аз, после обработката. По три и сме си ние екипа, всеки има разпределение. Ти знаеш, примерно телевизиите са екип 20 човека, само сценарии пишат. М. Ние сме на няколко нива правим си цетки, осъзнавайки именно тази отговорност и се стараем целият екип да даваме хем забавна информация, хем да е поучителна и да посочва правилния път, и хем по някакъв начин да я запомняща се. Защото сега сме обградени от всякакъв тип медии, социални мрежи и канали, които ти дават, както TikTok. TikTok е бързата храна на социалните мрежи. Bullshit контент има много. Така. И ти се забавляваш с него, гледаш го и изведнъж си изгубил един час, в който толкова не ти е било полезен. Да, нищо не. Нито си научил някакъв факт, нито нещо си се развил, нещо ти е помогнало в ежедневието, нищо. И това е моята цел след всяко видео, било то в TikTok, Instagram или YouTube най-вече. Дори една година от някакъв факт да е влезнал в главата на някой човек, това за мен е печелившо. Поне нещо да извлечат от покрай забавата и хумора и начина на представяне, да запомнят и важно. Ако може все повече създатели на съдържание да я осъзнаят тази отговорност и да започнат да работят по нея, със сигурност и социалните мрежи като цяло ще почнат да заприличат по малко по-друг начин. Обаче, Да, за жалост го няма, както и да е, това са други теми, но истината е, че вие обхващате първо исторически факти от преди Христа до ден днешен буквално. Вие много обхващате широко. адски голям период, да. И географически и така нататък.
Тъжното, поне според мен, не знам какъв е твой коментар по тази тема, тъжното е, че в училище се учат много по-повърхностно самата история и география, М, в сравнение с примерно фактите, които даваш ти. Да, ти казваш, много време ми отнема да се подготвя за тия видеа, много време ми отнема да проверя доколко те са достоверни, но пък не смятам, че хората, които са замесени в образователната система като цяло го нямат това време. Тъй м, като ти това време го съчетаваш с още хиляди м. задължения. Виж, сега тепърва ще се сблъскам с новата образователна система, защото този септември голямата дъщеря става първи клас. Супер. И ми е много Честито. интересно да видя, благодаря, да видя какви са учебниците сега, защото едно време, когато ние сме били ученици, беше тотално различно. И нали, гледаме по социалните мрежи разни постове от учебници и така нататък, но искам да се сблъскам лице в лице да го видя това нещо. И наистина се надявам като общество, инфлуенсърите да си изградим някакъв вид култура и хигиена, да подбираме теми, защото да, България става много лесно известен, когато направиш простотия. Много трудно се пробива, когато правиш нещо смислено. Хигиена е правилната дума. Да, хигиена някаква да има в това цялото българско инфлуенсърско общество, което да помагаме общо на нашия народ. По някакъв начин да се развиваме заедно, вместо да всеки да се опитва самосиндикално да пробие с някакъв тип съдържание, което ставаш все по-смел, дързък и прекрачващо на граница, която не трябва да се прекрачва. Сигурност не трябва да се прекрачва. Да. Искрено се надявам тази хигиена наистина да я постигнете, но ще имате много сериозни врагове, за да я Е, постигнете. И винаги като така. има предавания от сорта на най-болната ми тема Ергена, които да създават инфлуенсъри, Да, да, да. със сигурност ще го имате това нещо като проблем, но това сигурно ще го постигнете. Не те питах за книгите, Мгм. а това е адски много труд с тия книги. Да. Те са Как, най-трудното нещо, което със съм правил. сигурност, как ти дойде идеята за първата книга, колко време ти отне да я направиш? Историята е много интересна, понеже аз много пътувах още преди канала. И в ученическите години много пътувахме, и после студентските години. И пътуването е в кръвта ми, откриването на места, на общо взето всичко, що е където да запалим колата и да отидем някъде. Дори Мгм. и до най-близки. И вече като почна да се занимавам с видеа, си казаха, добре, аз съм обиколил толкова много места, аз искам да ги покажа тези места на хората. Защото като седнем на маса с непознати или общи приятели, аз като почна да им разказвам, ай тук Белинтаж, знаете ли го? Пловдивчани. Не. Ми тук знаете ли, примерно, Кръстова гора? Не. Как Кръстова Викам, гора? няма да знаете, викам, вие сте тук на 50 км, ви разбирам, Варненец, Да. Плевенчанин, от Видин хора, Виденец, Видинчанин, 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 видинчанин. Ще се обидат. да, Видинчанин, да не го знае, нормално е. Обаче вие сте от Пловдив. И те всичките няколко фактора се насъбраха и си казах, бе, аз трябва да ги направя на видеа. Обаче, понеже съм максималист и такъв перфекционист и знам Discovery как правят работите Аз и сигурно. National, и си викаме, аз искам така, искам дрон, искам хубава камера, искам да, нали, движение, разни такива. Аз вече го виждам как ще стане епизод. Да. Обаче нямам ни дрон, ни камера, ни нищо. И сега започваме да И сега си викам, добре, аз да отида с телефона да го снимам, няма да не е стане. моето. Не искам така да искам, като издам някакъв продукт, видео, да е топ. И стоя една вечер, си го спомням, такъв си лежа и пред заспиване съм. И викам, добре, значи на мен ми трябват 20 000 лева да си купа дрон, техника, оператор, да има звук. И знаеш, добре, аз толкова съм обикален, защо не ги опиша в книга тези неща. Всичко е знам, всичко по-мистериозно, всичко свързано с някакви по-мистични места. Бам! Книга. Направо станах от спалнята и отидах да си записвам разни истории. И така се роди книгата Топ мистериите на България. И реално тя се превърна в моста, който ми осигури средства да го реализирам за видеа цялото нещо. Да. И благодарение на продажбите от нея и на подкрепата от хората, които си я взимат, аз парите, които спечелих от нея, бам, Прави дронове, инвестиции. камери, микрофони и почнах да превръщам книгата в видеа.
първоначалната ми мисъл. Да, обаче тя тази реинвестицията се отплати много добре, защото крайният продукт на тия видеа наистина е много близо до ниво National Geographic. Това е, каскат си на ума нещо, го правя както трябва или не го правя. Това ми е следващия въпрос, между другото. Имаш ли съвет или... Айде, топ 5 ще го направим малко в твой стил. Добре. Топ 5 съвета, които би дал на младите хора, които искат в момента да започнат да правят. Дали ще е твоя тип контент и като цяло съдържание в YouTube, в социалните мрежи, какво би им казал? Аз мога да говоря даже и по-общо, не само за социалните мрежи. Ако искаш, ще го стесним, но много е важно млади хора, които искат да се развиват независимо в какъв бизнес, да са много наясно със себе си. От типа, сядаш най-просто на една маса, правиш на две плюсовете и минуси. Слот. Значи аз съм добър в комуникацията. Аз мога да говоря с хора, мога да продавам. Не съм добър в компютрите, не съм добър в английския, не съм добър в това. И гледаш тези неща. И може много лесно да се ориентираш какво ти се прави, защото много хора не знаят какво ще правят. Те завършват университети, които са степени, които изобщо не ги интересува, Да. защото трябва да имат висше. Преди още в гимназиалното ниво съвета им ми е към всички хора да видят това, което им се прави. Аз имам, семейство ми имам лекари. Дядо ми искаше да ставам хирург. Не мога, не става. Не трябва да караш някой, защото само ти си бил такъв, да става също. Всеки човек, особено в гимназиалните години, след 10-ти клас, прави си един списък. Това обичам, това харесвам, това не харесвам, това ми прави щастлив, това не ме прави щастлив. И като се събере този списък, много лесно можеш да си филтрираш професии, които Да. биха ти били интересни и да се насочиш и да ги пробваш към тях. Това е първия ми съвет. Втория е постоянство. Значи, колко пъти съм бил на прага да се откажа, Много. няма да изброявам. Много. Много пъти. Качваш някакво видео, никакви гледания, ти си се трудил, така си треперил да ти е, Какво ще стане? какво ще стане с това видео, защото знаеш, че си му отделил една седмица. Нищо не става. Най-голямата демотивация е това. Да, гадно ми е ставало, ядосвал съм се, обаче пък не съм спирал. Не си прегарял. Не. Прегавам. Те бърнаути модерните не са в моят Аз не съм стил. много фен на това с Не, бърнаут. бърнаути не. При мен е, ако е някаква умора, палиш колата, отиваш на тепето до Родопите, ги е тук са на 10 км, един час разходка, зеленото е доказано, че ти помага за всичко. И готово. Бърнаут не съм имал, и не вярвам в това. И аз не вярвам. Да осъзнаеш себе си е първия ми съвет, да си постоянен, да не се отказваш и да си поставиш постижими цели. Третото ми е, аз имах един тефтер. Пишеш си някаква цел, но която е постижена, примерно свързана с канала, ако трябва за социалните мрежи. До края, много, много специфично си пишеш всичко. До края на 2025 година в моя Инстаграм да съм достигнал до 1000 последователя. Хубаво, обаче не става само с искане. Става с борба. Какво трябва да направя аз, за да получа 1000 последователя в Инстаграм? И пък стигаме до първата точка. Значи аз съм добър в снимането на коли. Ще отида, ще вземам с телефона, ще качвам коли, ще ги обработвам, ще гледам как големите канали обработват колите и ще се пробвам. Органично. Така. Ще пиша на големите български канали с коли. Трябва ли ви помощ? Трябва ли ви нещо да дойда да ви снимам, да помогна по някакъв начин? Има много пътища. България е държава, която може да се развива спокойно, стига да ти се работи. Това ти беше най-ключовото изречение, че в България можеш да се развиваш много, ако ти Абсолютно. се работи. Тъй като ми писна на мен лично да слушам, че в България ти трябват връзки, за да се развиваш. В България ти трябват много пари, трябва да имаш гръб. Не трябва да имаш гръб. И ти си човека, който трябва да си ги създаде тия връзки, тия контакти, и те стават Абсолютно. с бачкане. Като почнах канала, а, никакви гледания, нали, с игрите. Обаче писах примерно на много ютубъри. Да кажем 10, които са по-големи. Единият готик, той е пловдивчанин, не знам да го знаеш, Да, ни знам. Расти. Знам. И му написи, човек, занимавам се, гледам, че си геймър, занимавам се с Clash of Clans, ако някой видео ме споменеш, нали, ще се радвам и ще ти благодаря. И той фактически на един път ме спомена и тогава доста хора дойдоха и научиха за канала. Нямал съм връзки, нямал съм никакви контакти с него, просто съм писал, пробивам. Пробвам се да пробия тук, пробваш се там, не спираш, Абсолютно. докато не стане. И във всяко едно нещо е така.
ти не само за България важи това, за целия свят. И в Зимбабве, Абсолютно, ако ти да. се работи, ще успееш навсякъде. Много ключово тече. Това добре, Мгм. четвърти. Твърди, чак сега ние кой изборихме? Да Три. познаваш себе си, да не се отказваш. Кой ще третото? Вече ги забравих. Да не се отказваш, да работиш усърдно, мисля, че беше третото. Да, нещо от този случай, че Да. аз не съм си ги систематизирал, съм си ги написал. Сега Да, сега ги правим на правим прилагащи, да. ги на 5 точки. Другото, което е, аз обичам стриктен тайм менеджмент. Поне на мен това много ми помага. Ставането рано, 6 часа, да отида 6 часа, сега ставам даже и по-рано, защото никой не ме занимава до поне до 9. Няма телефони, няма имейли, спокойничко ми е и отивам в офиса, светвам си лампата и почвам да правя нещата, които ме кефят и които не мога да ги правя през деня. От типа Не, на креативната част. Като те прекъснат в един креативен процес, всичко приключва. отива. И стрикният тайм менеджмент, в който аз успявам да върва с канала, да пиша книга успоредно, да гледам семейство и още куп други бизнеси, които никъде не съм ги споменал, няма сега да ги спомена, и други неща, Това си които е правя, твоя. да, те са си такива, проекти, където нали, се анонсират по-нататък, не се обиждай. Защо не се И обижда? Обаче не бърнаутваш от тях, нали? не, няма бърнал, бе, човек. Стига сте модерни истории. Ние сме от... Аз, моето поколение, 86-та, нямахме такива бърнаути. То Та, вие сте последните мухикани, бе. та, общо взето, без аз да си управлявам времето, както трябва, нито едно от тези неща нямаше да стане. И това управление на времето означава, примерно, от 6 до 8 аз пиша сценарий за следващия епизод. От 8 до 8 и 10 отговарям на имейлите. И правя си един график. Казал съм си 2 часа сядам да пиша книгата след обеда, защото това ми беше най-хубавото време. Местя се от стола на диванчето, сядам си с лаптопа, вдъхновение почва, изключвам телефони. Ама никакви фейсбуци, такива, където те разсейват. Само ти и Инстаграм. клавиатурата. Аз, компютъра и си пиша. Докъдето стигна, 7 часа, гледам да съм приключил. Не, нали, случва се и да изкараме много Не, пъти до по-късно, но 7 часа съм си го сложил като таргет да приключа, да взема нещо за хапване и да се прибирам за семейство, защото и това е важно. не разбира се. Без е такъв тайм менеджмент сме загубени. Това е четвърто. Така че управление на времето е изключително важно. Няма да ставам сутрин, чакай цигарката, кафенцето, бам 10 минути, Фейсбук малко ще разцъкам, бам и то 1 час замина. Горе-долу, да. Не става така. Трябва да си целеустремен, да си знаеш какво трябва да правиш. Колко ги докарахме? 4. Четири. Още едно. Така, още едно. Ми гледам от моето ежедневие да измъкна нещо като съвет. Едно от тях е, което сега в момента се опитвам да науча, е да казвам не. Защото съм от този човек, който като му пишат нещо, дори най-простото, може ли да направиш видеопоздрав за моя приятел, много голям фен ти е. И аз винаги да. И продължавам до ден днешен си ги правя тези неща. Обаче има на ден получавам по минимум 2-3 покани, я от община, я от училище, я от някакво НПО, Я от нас. да, това е нон-стоп. На ден имам по 4-5 покани. И в началото ми беше много трудно да отказвам. Все гледах да помагам, да такова, обаче аз вече се усетих, че в един момент дори добър тайм менеджмент не смогвах. Не смогваш, не мога да огреш. И най- така рационалното и може би справедливо решение беше да отказвам всичко по даден критерий. От типа на покани от общини за някакви събития, да кажа, че не мога, не поемам ангажимент и така нататък. Та, общо взето петата точка може да я систематизираме като да гледаш малко себе си, да обърнеш повече внимание на себе си и това, което ти искаш да правиш, защото ти си започнал по този начин и не трябва това да те отделя от пътя. Другите хора да те дърпат, дай да правим този бизнес, дай да правим това, дай тук ще изкараме пари. Трябва да правиш това, което ти е на сърце, което ти е кеф, с което си почнал и да го развиваш по някакъв начин, чрез хора да идват да ти Да, помагат и така нататък. Това е може би нещо, което сега се опитвам да казвам не, да мога да се съсредоточа върху моите неща, защото много лесно можеш да изгубиш връзка с земята и да се отклониш. абсолютно. Аз също имам този проблем с нето. Мгм. Тъй като дори за близки хора и за не чак толкова близки,
Хората просто знаят, че могат да разчитат на мен и като ми кажат Защото нещо можеш свършиш ли да го работа, направиш, нали? значи ще свърша работа. Знаеш, че като ти кажат нещо, ти ще го направиш. Но вече, честно казвам, и аз много подбирам. М. Опитвам се да казвам. Не винаги успявам. Понякога се чувствам много гузно, като съм казал Същия не. съм, да. Много е трудно. Обаче, просто няма как, човек. Няма как. Абсурдно е да... Губиш си пътя, ако почваш да помагаш на всички. Ами да, аз примерно съм си казал относно пак тайм менеджмент, че всеки ден аз трябва да отделям поне час, час и половина за тренировка. Мгм. Тъй като на мен това ми помага, аз бойни спортове тренирам, любителски естествено, но пък това на мен ми помага да се държа ментално окей, М. да се чувствам Чувстваш се добре. спокоен, да. Не съм тръгнал да се бия с хората. Разбира се. Да. Просто се чувствам добре, когато съм в залата и излизам много по-освободен чисто психически. Да, да, абсолютно съм съгласен с това топ 5. Добре, ще приключим, пак ще направим едно топ. Аз пак ще се Добре. вкарам в твоите игри. Давай. Ще направим топ 10 този път, обаче с топ 10 интересни факта за Слави. Този път изцяло ти го правя А, по твоите ретипи. интересни факти. Да, Добре. Айде да почнем с базовото. найс. Роден в Пловдив, втора градска. Втора градска. Май да, не знам. Мисля, че втора градска бях. 86-та година и съм си живял целия живот без студентството, както споменах, в нашия си любим град. Пловдив. Да, любими места в Пловдив са ми определено тепетата, с които изкачвам с дъщерите ми по пътеките нагоре. Това ми е едно от най-хубавите занимания семейни, които като се постопли пак го подновяваме. Друго, аз много хищно обичам да говоря за себе си. Ам, До момента съм издал 6 книги, с които се гордея. Последните две са свързани изцяло с България, с места, които са малко известни. И целта на тези книги са няколко. Едната е младите да четат. Второто е да пътуват и защото знам, че и чрез четенето, и чрез пътуването ще обикнат повече България и има по-голям шанс да осъзнаят, че държавата ни е прекрасна и че могат да успяват тук. Така, това 3 ли докарахме? Не, повече сте. Повече ли станах? Добре. А, Обичам да играя игри, разпускам. Също, както ти каза, тренировките. Когато ти нямаш деца, предполагам, все Не, още. още ми е Още раничко. Аз не. и жена нямам. Те Ако се всичко случи ще да. някой, да. Айде да пишат в коментарите Да някой, пишат в коментарите, да. ако има интерес. Та, когато се роди първата дъщеря, напълнях 10 кила отгоре, защото се си вкъщи, стрес, недоспиване и това всичкото се обръща в папане. Да. И като мина една година, викам, айде как фитнес. Аз цял живот съм тренирал по фитнес. Наистина, от как си спомням от ученическите години, Друг винаги съм спорт си не. ходил. Не, много спортове съм тренирал преди това. Но фитнесът ти е перманентен. Фитнесът ми е бил вече Констант. като гимназията, като си 10 клас, до към 10 клас, каквото се съм тренирал човек. Гребане, тенис на корт, тенис на маса, футбол, плуване. Какво ще правихме? Много неща са. Та, 10 клас си почнахме 3 пъти на седмица, ето като ромдото съм почнал. Той мисля, че е един от първите като цяло. Да, това са ми първите спомени от фитнес. Тренирахме много, после в Холандия си го продължи, във всичките места, където съм ходил. И си знаех фитнеса, ма като се роди, край на фитнеса, Приключи. Пападополос яко. Това много мъже го правят, между другото. И една година мина, 10 кила отгоре. Ужас. Викам, не, това няма как да стане, бам, пак фитнес. Почнах 6 месеца, всичко точно. Тренирам си една година, 2 години. Спирал съм за по месец-два, обаче винаги си знаех. И аз слаби са ми ангелите, признавам си го, обичам да си хапвам вкусни неща и Разбирам се. фитнеса ме компенсираш. Да. Може да си хапвам, нямах плочки, някакви неща, обаче си изглежда много е добре. Прилично. Бам, втората дъщеря. Айде пак 10 кила отгоре. Ма точно кръгло. Да, бе, по 10 кила си я качвам на дъщеря. 10 кила на Да, дете. 10 кила на дете. Бам, пак 6 месеца изчаках този път и пак фитнес. И сега, за фактите говорим, че винаги съм ходил на фитнес, обаче сега през последните колко станаха вече, 3-4 месеца, пак съм прекъснал, защото не мога да насмогна нещата. И това беше една от причините да пуснем обява за сценарист, вече който да е плътно до мене през цялото време да работим заедно, защото усещам, че това ми отнема най-много време. Сценариите, подборката, проверката и всичко. Намерихте ли?
Намерихме, да. Почваме работа с него и се надявам да успяваме и да се развиваме заедно пак като екип всички нагоре. Със сигурност. Вече имаш системата, така че... Така че фитнеса, спортовете минахме. Не знам, аз съм малко скучен, като говоря за себе си. Хич не обичам да... Що да си скучим, 10 кила на дъщеря, това никой не си го признава, а всеки ги качва. Всеки го е качвал, да. Имам сумати приятели, които са така. Абсолютно, аз познавам адски много мъже, на които след като им се родят деца, чисто физически нямат времето да спортуват, Да, а за да, хора, да. които са спортували цял живот. М. И те са горе-долу и те по 10 кила на дъщеря, явно това си е някаква константна величина. Да си знаеш ти така, че ако родили са, не спирай с тренировки. Демек от цяло отслабна малко по-малко. Отслабни сега 10, да знаеш и Да, че. добре, окей. Ами, Слави, много ти благодаря. И аз благодаря за поканата. Вече минаваме час, който трябва да си гледаш децата, често Да. казано. Ето, даже виж точно на време. Аз Се знам, включва контрола. аз знам Включили. кога. Приключили как? Да. Аз знам, така че много ти благодаря, че ни беше първи гост. Благодаря и А, аз. Надявам се, че ти беше приятно. Разбира се, пожелавам ви успех на подкаста, пловдивчани. Гледайте, оценявайте, харесвайте, пишете по един коментар. Всичко е от помощ, както се казва. Абсолютно да, коментирайте долу под видеото, кой би ви бил интересен да поканим като следващ гост или някоя интересна тема, която да обсъдим тук. Благодаря ви на вас за тези, които сте останали до края и до нови срещи. Чао! Чао!